Моето впечатление няма да се различава много от всеобщото впечатление, както и вие видяхте днеска този двубой с Черноморе. Както знаехме, ние традиционно играем така по-трудно срещу Черноморе, особено вкъщи. И днеска се получи така, но видяхме явно, че превъзхождаме Черноморе от първата до последната минута. Вкарахме отбора на Черноморе в тяхната половина. Не успяхме да отбележим гол, въпреки достатъчно положение, което имахме пред тяхната врата. Тук трябва да отбележим, нали, и добрата игра на тяхния вратар. Ако беше паднал един гол, може би те щяха да се отворят и щяхме да постигнем така още голови след това. И това, което в общи линии мога да кажа. Може ли да кажем, че червения картон не беше в полза на Дорова, така че едно време... Абсолютно точно това мислихме сега долу в Сабликалната си говорихме. Те още повече се прибраха, но с 11 човека ние също видяхме, че противника играе всички зад линията на топката. И дори с 11, не помня в коя минута, и отстраниха тяхния футболист за втори жълт картон. Но още повече се прибраха и очакваха тяхния си момент на контратака само, но пак повтарям, ако беше влезнал, имахме и такива доста чисти положения за отбелязване, не можахме да отбележим. И така. Игровата форма на Илия Миланов добра ли е, че не може да се разчитаме? Илия Миланов, направихме с него едва 3 тренировки. Откакто е дошъл, започнахме от нулата. Ще се постараем по най-бързия начин да го вкараме във форма. Добре, благодаря.